в една далечна замръзнала страна, където снежните полярни пространства се простираха до край на хоризонта, съществуваше малко пингвинче на име Пипър. То беше част от весела група пингвини, които обичаха да се забавляват и да играят в снега. В един студен ден, докато групата се беше запътила към ново забавление, Пипър се отклони малко от пътя, за да си поиграе с една интересна снежна топка. Внезапно топката се разкъса и от нея изскочи син светещ предмет. Беше магична, кристална перличка, която светеше като малка звезда. Пипър се възхити от красотата на перличката и реши да я покаже на своите приятели. Обаче, по време на връщането си, малкото пингвинче се загуби в лабиринта от снежни пътечки. Стъмни се. Пипър започна да се натъжава, но в този момент видя от перличката да излиза светлина, която, подобно на слаб фенер, се опитва да го насочи на някъде. Пингвинчето тръгна по осветения път и не след дълго откри своите приятели. Когато им разказа какво се беше случило, всички се възхитиха от способностите на малката перла. На следващия ден групата пингвинчета реши, че Пипър, заедно със своята магическа перла, трябва да са водачи на групата и всички да ги следват. Пипър не можеше да повярва. Благодари на своите приятели и гордо ги поведе към следващата забавна игра. Това беше историята на малкото пингвинче Пипър. Абонирай се за канала и натисни камбанката, ако историята ти е харесала.